същото видео ще играем крайница. И в момента сме в детската градинка. Абонирайте се за канала, дайте лайк към банката и харесайте това видео. Пишете коментарите дали искате още такива видеа. Хора, вижте ето там. Но за съжаление аз първи ще мижа. Добре. Ако го качиш, се абонирам за тебе. Добре, хора. Аз вече за теб. Добре, хора. И сега почваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 90, и 1, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, готова или не? Идвам! Добре, хора. Вече търсим. Търсим хора. Ох! Търсим хора. Нещо се заплю! Той се заплю! Заплю се, хора! Гайс, той се заплю! Хора! Хора! Вижте! Това е страхотно място за скривалище. Имам идея. Аз мисля, че знам къде са. Това ще се записаме, брат, спъжи. Хора, открий ги точко да ближи! Сега ми Тошко мижи. Аз заплюх ми Тошко с двачка това хора. Тошко мижи. По-добре, е там. Сто, сега. Ето там, сто. 3, 2, 1, 100, брат. То вече знае къде съм сточи. Хора, вижте това скривалище. Я ще ми помогнеш ли? Не, хора! Това не е операция, хора, това е рана. О, не! Той не разбра! Ох, ще удари главата. Излизам, хора! Ух, тук много тясно е. Аз имам идея къде после да се кача върху нещо. И той да не ме намери. Просто се кача върху нещо и той просто не може да се кача.
и ще изкоча там. Ако донесем 35 абоната, ще давам часовника. Чупения и то часовник. Как ще го даде? Имаш ли? Ама има нещо дари. Да, имаш. На, сега баща ти го носи. Еми аз му го подарих, какво се правиш? Защото не разбираш. Добре, тръгваме до 10. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. От начало обърках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прави 40. Раз плюс 20, 40, да. 20, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30, 40, 50, 60, 70, 50. Обърках, от начало почвам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 45, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 71, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 81, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 80, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Стоп! Готови или не? Идвам! Добре. Май там има някой, но... Мисля, че те отидаха там. Ма аз пак чувам проверя. Добре, тук има някакви странни звуци, които мен ме плашат. Някой издава много странни звуци, което мен ме плаши. Добре, някой пласа на този начин има никой там. Хора, и аз не знам къде са. Просто никакъв звук, никаква светлина, никаква следа. Ей, може да са ето там. Хора. Тук май, аз наистина съм се плашил. Знаеш, тук няма никой. Паза Живко! Паза Живко! Аз казах паза Живко! Не! Не, брат, стига, бе! Не съм бъркал, не! Не, виж! Не, спора, жива не е това. Аз му да ме стъках. Казах пуза Живко. Добре, ай! Ай, след малко хора.